детската градина не могат да спят. Това са новините на БНТ София. До края на емисията остава да видите още. Има ли скиори на лалето в последния ден на март и до кога ще продължи ски сезонът на Витоша? Гледайте само в новините на БНТ София. Доброволци в акция залесяват най-запустелите крайни местности на столицата. Ларина Караниотова. А за да стане по-зелена столицата, доброволци засадиха фиданки в местността между квартал Суходол и село Малобучино. Организаторите на Зелената идея са Зеленият отбор на България. Подобни акции ще се провеждат всяка събота и неделя до края на април. Преди година се закрива разсадник в Родопите, а хилядите фиданки се разпределят между общините в страната. Така доброволците координира действията си с столичната община, която определя и терените, които да се облагородят. Терена е много труден, защото това са строителни отпадъци от строежа на магистралата, битови отпадъци, но все пак това е терен, на който каквото и да се хване е добре, защото е една много неприятна гледка. Светлана Лукова често се включва в подобни доброволчески акции. Винаги взема и дъщеря си Иренка, за да й покаже ползата от незаплатения труд. Тя събира фиданки, носи ми ги, засаждаме ги заедно, тя ги тъпче и се надяваме от това да стане едно голямо дърво. Оказа се, че софиянецът има добра култура за доброволчество. В акцията се включиха предимно млади хора. С изключение на този дядо, който просто е... Той ме учудва. Като стана на неговите, да мога да копая като него. В някои източни народи младоженците засаждат дърво в деня на сватбата си. У нас старите хора казват, че човек е живял на празно, ако не е засадил поне едно дърво през живота си. Ако още не сте го направили, подобни акции ще има всеки уикенд до началото на май. Това с... от утре сметките.